Здравейте, Спосвети у нас в 7. Жълт код за опасно време в цялата страна. Предупреждението е за значителни валежи от сняг и дъжд. С усилването на северния вятър ще има условия за виелици и снегонавявания, предупреждават синоптиците. От пътната полиция призовават водачите да бъдат внимателни предвид застояването. В проходите на Стара планина снежната покривка може да достигне до 25 см. Висока остава и опасността от лавини в планините. Подробности очаквайте в края на емисията. 772 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. 6% са положителните проби от направените 13540 теста. 2822 пациенти са в болница. Починали са 60 души. Излекуваните са 1059. 655 са вакцинираните през последното денонощие. Така общият брой на имунизираните у нас става 26798. 4669 души са получили и двете дози на ваксината. Европейски държави продължават да затягат мерките, за да ограничат разпространението на COVID-19. Във Франция Националната академия по медицина препоръчат да не се разговаря и да не се водят телефонни разговори на обществени места. Физическата дистанция, която французите вече трябва да спазват, е 2 метра. Забранено е използването на платнени маски. Независимо от строгите мерки и вечерния час, Франция продължава да е с висока смъртност. Според статистиката, тя е на 7-мо място в световен мащаб. Френските власти обсъждат налагането на нова, трета поред карантина. Поредна нощ на протести в Нидерландия заради мерките срещу COVID-19. Съобщава се за най-малко 70 задържани. Демонстрации имаше в различни градове, но най-масови бяха в Ротердам, където се стигна до сблъсъци между протестиращи и полицаи. От събота в страната е въведен вечерен час. В кралството подобна мярка се прилага за първи път от Втората световна война. Политическата криза в Италия продължава да се разраства. Премиерът Джузепе Конте се очаква да подаде днес оставка, за да сформира ново правителство. До правителствената криза се стигна след като бившия премиер Матео Ренци изтегли съпартийците си, които заемаха министерски постове. Разногласията между коалиционните партньори избухнаха около мерките срещу коронавируса. Пандемията отне живота на 85 000 италианци. Съединените щати, демократите в Сената внесоха резолюцията по импичмент на Доналд Тръмп. Обвинението е подбуждане към метеж. Процедурата трябва да започне след 2 седмици. За отсрочката настоя защитата, за да може да се подготви. Доналд Тръмп не е известен адвокат от Северна Каролина да го защитава. Откакто не е на пост, доскорошния американски президент се отдал на игра на голф във Флорида. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News BG, както и в мобилното ни приложение.